И накрая, но не на последно място, ще си поговорим за храната и това как с нейна помощ ние може да променим съотношението на добри към лоши микроорганизми в червата ни, с което да подобрим нашето здраве, физическа, психическа форма. Несъмнено, в фитнес средите се дава огромно значение на храненето, но понякога в фитнес средите съществуват и лоши практики, които се отразяват зле на нашия чревен микробиом. Най-лошото, за което мога да се сетя, е храненето с еднообразна храна при много хора, които са на диети. Избягването на плодове и зеленчуци, тъй като хората смятат, че съдържат много фруктоза и са вредни за тяхното здраве и физическа форма. Но най-лошото нещо, което може да направите за да влошите състоянието на черната си флора, е да приемате антибиотици или стероиди. И двете разрушават както добрите, така и лошите микроорганизми в червата ви, като имат жестоки последствия за здравето ни, както и начинът, по който изглеждаме в дългосрочен план. Аз самия съм се чувствал зле. Случвало се няколко пъти да страдам от състояние, при което след всяко хранене да имам ужасни болки в стомаха. Това е много неприятно, но за щастие, благодарение на храненето и храните, които сега ще ви покажа, това състояние може да се обърне. Всъщност, скоро четох и изследване, което твърди, че само няколко дни с полезни за чревната ни микрофлора храни биха били в състояние да възстановят това равновесие на добри към лоши микроорганизми. Говорейки за храни и хранене, нека ви покажа добри за вашето здраве храни, които ще ви помогнат да поддържате добра чревна микрофлора. Започваме с пълнозърнестите храни. Това са пълнозърнести спагети, елда, черен или кафяв ориз. При промишлената обработка на храните, много от храните биват бланширани или, казано с други думи, защитната обвивка, шушулка, бива отстранявана с цел по-добър изглед и за крайния консуматор. Това обаче ни лишава от високото съдържание на витамини и фитохормони в самата обвивка на растението. Поради тази причина пълнозърнестите храни са много по-добър избор в сравнение с бланшираните или обработените за употреба храни. Друг важен компонент, разбира се, да не забравяме добрите стари ядки, които са с страхотно съдържание на ненаситени мастни киселини. Освен това съдържат и добро количество микроорганизми, полезни за нашето здраве. Много важни са, когато искаме да поддържаме здравето на нашата черна флора. Много са важни сезонните плодове и зеленчуци. Не е случайен фактът, че природата ни дарява с определени зеленчуци и плодове точно по определено време. Те са пълни с полезни вещества, фитостероли, какво ли още не, антиоксиданти и помагат както адаптацията на организма ни, така и за борбата срещу оксидативния стрес и стрес като цяло. Разбира се, пълни с фибри, банани и ябълки,
Продължавайки натам, бих желал да спомена и ферментиралите храни. Ферментацията е процес на при който дадени микроорганизми чрез своя метаболизъм обработват част от захарите в храните. В резултат се получават биоактивни вещества, ферменти, които са полезни за нашето здраве и още по-полезни за здравето на червата ни. Маслинки, те са продукт на ферментация. Разбира се, киселото мляко, къде без него, и сирената. Сирената са също ферментирал продукт, просто щамовете са други лактобацили. Черния шоколад, страхотен антиоксидант. Това е кефир, мой любим продукт. Кефир е също ферментирало мляко, само че той идва от Азия и вътре гъмжи от полезни най-вече лактобацили и стрептококи, щамове, микроорганизми. Преди време си го правих сам, но днес вече мога да се намери във всеки един магазин, така че той е чудесен за здравето на вашата микрофлора. Разбира се, пектина мога да се използва като добавка, ако не приемате достатъчно фибри от плодовете и зеленчуците. Зехтин. Като цяло късовирижните мастни киселини, ненаситени мастни киселини са добри за здравето на черната ни микрофлора. Един мой професор по микробиология твърдеше, че ако микроорганизмите в червата ни комуникират на някакъв език, то би бил езикът на цветовете. Казано с други думи, микроорганизмите в червата ни обичат цветните плодове и зеленчуци. Това е сладък картоф. Разбира се, съществуват повече от 100 вида сорта сладък картоф. Това е един от тях. Тъй като не е популярна в България храна, не мога да кажа точно кой сорт е, но е важно да се знае, че този картоф, сладък картоф, съдържа страхотно количество олигозахариди, полезни въглехидрати и добро количество фибри и инулин, с които микроорганизмите в червата ни се хранят. Говорейки за плодове и зеленчуци, сигурно ви е направило впечатление, че не говоря за храни от животински произход. Оказва се, че поради ниско съдържание на фибри, храните от животински произход не са предпочитани, когато става въпрос за нашата черна микрофлора. Друго важно условие за здрава черна флора е плодовете и зеленчуците, които консумираме, да бъдат продукт на чисто земеделие или с биологичен произход. Причината е, че много от полезните за червата ни микроорганизми се намират точно в почвата. Третирането и с пестициди и друга химия унищожава голяма част от тези полезни микроорганизми. Освен това, растенията поемат голяма част от химията, която навлиза в нас, когато ние консумираме плодове и зеленчуци, третирани с препарати. Надявам се това, за което днес си говорихме, да ви е било интересно и поучително. Ако видеото ви е харесало, може да ни харесате или да се абонирате в канала ни. Благодаря ви за вниманието. До скоро! Ако това, което правим, ви е харесало и искате да видите още, чувствайте се свободни да харесате видеята ни, да ги споделяте и да се абонирате за канала ни. Благодарим ви за вниманието. До скоро!